Ивет и Денис ще бъдат дискриминирани като цигани? Не. Що? Защото те ще знаят, че и баща им да речем, цигани, но това... Това не ги прави цигани? Не, че не ги прави цигани, аз мисля, че моите деца няма... Когато тръгнат на училище или там след приятели, аз мисля, че те няма да кажат, че баща им е... Че ще се скрият? Да, че ще го скрият. А в това съм... Ти искаш ли да го скрият? Аз искам да го скрият. Искаш да го скрият? Да. Защото аз съм сигурна, че ти си имал някакви комплекси цял живот и не искам да се повтаря това.